Хората отиват на плаж, аз отивам да карам. Добро утро, добър ден, добър вечер, приятели. Радвам се да ви видя. Отново отдавна не сме се виждали. Ще ви поразкажа какво се случва последната година, докато не качвам. Не съм се изгубил по принцип, на линия съм си, карам си. В момента съм на къмпинг Градина. Взех си колелото да покарам малко и това ми е първото каране. Ще се кача до една крепост или останки от такава на най-близкия връх тук между Черноморец и Созопол. В момента карам на север към Черноморец. Както казах, не съм се изгубил. Присъствам си постоянно в онлайн пространството. Просто, как да мина, YouTube. Малко нямам много време за него, малко се поизнервих. И затова попрекратих. Но пък голяма част от хората, не голяма част, част от велосипедното общество в България успях да преместя в Discord сервера. Discord сервера ще ставя линк, QR, наречен Велосиндикат. Така си го кръстихме. В началото беше един велосипедист в София, но понеже много хора помагат в развитието на сървъра, те също си имат YouTube или други канали, с които да споделят медиа и сме се обединили под името Велосиндикат. Просто е така за кеф. Има всякакви обсъждания там, освен оф-топик и спам канали. Имаме чаркове, маршрути, карания, събития, велосипедни обсъждания, каквото се сети. Аз малко позакъснях с тръгването, почти 9 часа. Трябваше към 8-8:15 да съм тръгнал. Ще ми е жегичка, маршрута не е дълъг. 15 км са до върха. За обиколния път, естествено. Предимно асфалт е, но нещо маршрутите тук около Созопол не са особено разработени. Не можах да намеря почти нищо адекватно. Другите две неща, които си харесах. Едното започва от военна зона. Е там в дясно на Черноморец, на един от носовете. Исках да направя от носа на Черноморец до носа на Созопол. Но явно няма да мога да стигна до края на носа. Другия маршрут, който си харесах, се оказа, че пък минава през ловно стопанство. И там имаше повече гора, повече такива неща. Не знам какъв му е статута. И да не ме обстрелят като глиган. Добре, не съм глиган, като сърничка. За да съм извън натоварения междуградски път, тук след Черноморец, трябва да хвана директен път, който после би трябвало да се провре през полята до следващото село. Да се надявам, че ще успея бързичко да го взема, че жегата почва да работи.
да дига градус, както се казва. Ох, тази година доста несериозни карания. Почти не съм карал. Следствие на различни причини. Естествено, жена, деца. Ох, тук ще е шумно. Обратната писта. Наопаки. По принцип не съм закусвал. Взел съм си една бутилка вода. Чакай се разминава. И нищо за ядене. Може би тук от Черноморец е добре да си взема нещо за нагоре. За всеки случай. Аз повечето пъти на преходи, които са 40-50 км, най-добрият случай си взимам вода. Тук ли беше вляво или на следващите? Май на следващите. Не, тук и после пак вляво. Добре дошли в Черноморец. Надявам се единствено да няма кучета по пътя, тук особено покрай нивите. Да не изпадаме в излишни драми. Върха е ето там горе, където са антените, макар че предполагам не се вижда. И там, където е била крепостта, ранно тракийска крепост, доколкото разбрах, от преди 7-8 века преди Христа, както се казва. Която са, естествено, малко се вижда част от крепостните стени. Добро утро! Добро утро! Тя се върна. Надявам се, че съм само напред. То се рано или късно ще изляза в полята. Въпросът е там, където има път. А тук би трябвало да съм само напред и да изляза в следващото село. И оттам ще ни е предимно гора. Не точно тук. Лоша предавка. Тук заобикаля пътя около частните собствености. Такова ми се караше. Така, както казах, трябва да въртя, като говоря, че хъба е шумен. Малко спускане. Тлачено. Така, както казах, тази година с каранията сме много зле. Почти никакви извънградски и планински. Предимно градски събития и подобни неща. Почти никакво ходене до работата. Да, вече си работи от вкъщи. И нещо, километрите едва се трупат. Пак се записах на Витоша 100 тази година, като след миналогодишните мъчения си мислих повече да не правя тази глупост. Но освен и след апгрейд на байка, който леко поулекоти, леко улесни нещата, деца вика, от оригиналния байк не остана нищо, освен рамката, която мисля и нея скоро да я махна. Защото тази ми е леко къса. И искам малко по-различен геометрия. Или мекица, не съм решил още. Макар че за мекица не ми се дават пари. Стъкла, глупости. Но да, това е пътя. Тази година благодаря на Марто и Тедо от Discord сървъра
част от хората, с които често се срещаме. Организираме всичките софийски събития. Те удариха едно сериозно рамо за апгрейда на колелото. Спирачки, капли, гуми, дискове, скорости. Подмениха всичко. И то без да ме питат горе-долу. Направо не си ме питаха. За Vito 600 сложих това оранжево кормило, което би трябвало да видите. Малко повдигнато и малко по-широко, тъй като оригиналното кормило го направи градско и го отрязах и мисля, че 64 см само или нещо такова. А това си е 75-тичка и за гората не 70 см, май или 72, нещо такова. Все тая за гората е малко по-добре. По-широко от 75 см кормило не ми е удобно. Тази година, както и миналата, на Vito 600 пак с Марто си карахме заедно, като този път сменихме стратегията, тъй като и двамата не бяхме карали или тренирали. В релично отклонение върха трябва да се вижда ето там най-високото. Най-високото 350 метра е общата денивелация, така че не е много висок върха. Не би трябвало много да умра догоре, макар че не съм карал. Та стратегията за Vito 600 беше по-лежерно, без да сме максимално темпо, да не се гърмим, особено в началото, първото изкачване, даже и второто към и след Чуй Петлево. И макар и без, така да се каже, да си даваме толкова зор, си подобрихме времената от миналата година. Нали, естествено нямаше кало, миналата година половин час загубихме в кълта. Бяхме доста по-свежарки. Аз забърках някаква си моя рецепта на нацепин за глюкоза и минерали и витамини, която също доста ни помогна. С идеята да не ползваме от гносните гелчета, които са и прекалено скъпи за 3-40-60 грама захар. Та тактиката доста ни помогна и направихме нещо, което аз си мислих, че никога няма да направя на Vito 600. Първият ми опит преди колко беше? 13 години с Vito 600 беше абсолютно отчаиващ. На 11-тия час и нещо, няколко километра преди финала отбихме, нямахме сили, скъсахме вериги, не вериги, жила. Как ще отида в гората? Да видим един Google Maps. Целият Бургаски залив. Добре, по този път съм. Тук трябваше да има някаква чешма. Съм я изпуснал. Май съм по този път. Сега ще видим. Да, първото каране на Vito 600, тотално неподготвен, даже бях с чужд байк. Не, че това имаше значение, даже беше по-добре. Байкът беше по-хубав от моя. Беше много зле. Миналата година уж бяхме карали, уж бяхме тренирали. Гласяхме се за 8 плюс часа. Да, то си станах 8 плюс. Ама 8 плюс 140 минути, което 10 и 15 горе-долу приключихме. Освен, че си измъчихме, бяхме и доста разочаровани. Нали? Кефиш се, че си успял да го завършиш. Vito 600 си е голямо състезание за аматьори като нас, които карат предимно градско.
Стигнах ли до края на пътя? Трябва... Добре. Неправилният път. Не сме се отклонили много из полята. Там би трябвало да е другия път. А Бургаския залив се вижда много хубаво тук. Тази година, освен с почти изцяло обновен байк, реших на Витоше 100, че няма да се занимавам с глупости. Няма да снимам, няма да гледам време, няма да гледам пулс, каданс, скорост. Караме си да ни е спокойно и удачно. И буквално през цялото време съм питал само 3-4 пъти колко е часа. Нали, пуснах си стравата, не съм си вадил телефона от джоба, дето се вика, да гледам глупости. И на 70 и някои от километрите, тук много дух, на 70 и някой километър от трасето, и някой каза, имаме шанс да го направим под 8 часа. И аз си викам, това е за минута-2. Може би го смятаме да сме под 8 часа. И оттам това ни даде малко сили. Газ, газ. Понатиснахме. Аз имах много сила, явно на цеплина така ми е помогнал значително. Да, точно около това го гледах. Терасирането трябва да мина. Мисля, че е там отдясно. Да. Даже последните 8 км изоставих Марто и Радо, с които така горе-долу. И Радо беше около нас, нашето темпо. И успях да го направя за 7.34. Нещо, което никога не съм вярвал, че ще успея да падна на Витоше 100 под 8 часа. Супер много се радвам, супер се гордея със себе си. Това беше прак, който не мислих, че някога е възможно аз да подмина с моята форма и с моите умения, тъй като не съм сериозен маунтинбайкър, някакво средно ниво. Мисля, абсолютен аматьор, средно ниво, спрямо хората, които имат маунтинбайкове и никога не са ги ползвали в планината. Тук много слизаме надолу, после ще го катерим. Тук има един път отзад, обаче супер непроходимо. За 7.34 си ми е личния рекорд, който не знам дали някога ще бия, но пък ме надъха и видях, че Витоше 100 не е задължително да е само страдание, ако имаш правилната стратегия и така правилната компания, малко нацепин, нещата могат да се получат. Опа, костенурка! Не хапеш, нали? Ела да те видя. Хайде, подай си главата. Да. Хубава костенурка си ти. Костенурка, нурка. Айде, бягай. Знам, че ти е топло. Няма да те ям. Мисля, че почвам да се нахъсвам, да спробвам да сваля в последния момент.
Изглежда като електропастир. Така не бях спирал от години. Надяваме, че няма ни стрелят. Как щях да се изсипа? Гадната гума я дигнах 1 метър. Лошото е, че ако тук има крави, може да има и кучета. Та се нахъсвам за Витоша 100 под 7 часа. Нещо такова. Не знам дали ще стане, дали ще го карам, как ще се чувствам. Но имам такива нарации. Сега то ги е кравите. Няма да ви плаша. Няма да ви дам. Само минавам крави. Знам, че не сте виждали велосипедист. Аз съм виждал и друг път крави. Добре. Минахме покрай кравите. Прескоча. Само, че не се виждат много тия. Да. На предното едвам спрях. Здравейте. Привет. Какво водил сам? Обикалям гората. Да. Добре, пушите ли? Да. Ами тогава ще му помогна да... Не съм пушил. Да, моля ви се. Да, няма да запаля нищо. Отговорен съм. Не ми е за пръв път. Аз да кажа, само извинявам се просто. Знам, че има много пожари. Добре. Ще пуша някъде в селото, после се качвам до върха горе. Добре. И като се върна, пак ще пуша. Така и така няма много въздух. Лек ден. Ето една крепост от близкото минало, оставена да се руши. И още една крепост на Кула, дето оставена да се руши. Другото важно за Витоша 100 е никакви дълги почивки. Малко равно да засилиме, че мухите ще ме изядат. Да, карам вляво, че си гона сянката. Тук и без това минава една кола на час. В най-добрия случай. Ако не е една кола на ден, обаче мухите апат навсякъде. Тук пожарче е имало. Да. Сигурно някой гамен си изхвърлил цигарата през колата. Или понякога пожарите стават просто от бутилка с вода изхвърлена. Пречупва като леща слънцето, пали тревата и айде. Видях къде трябва да се кача, лошото е, че сега спускам. Ето там горе отсреща. Точно там трябва да се кача. Все едно само напред. Тук много спускам. Бати, спокойствието. Насекомите бръмчат около мене, няма никой. Природа. Малко по-хладно да беше. Сега на сянката е супер. Даже лекичък ветрец има.
А обаче като стане само слънце на този асфалт, не си е работа. Значи, вати спокойствието. Слагам слушалките, слушам си Offspring и се кефа на цялата разходка. След малко няма да мисля така, като почне стръмното нагоре към кулите и крепостта. Кулите такива на мобилните оператори. Кула с антени. Явно тези 4 км са били до другата отбивка, не знам. Шепне ми Google Maps в ушето. От време на време, като трябва да завиваме. Бавно си обикаляме върха и си се катеряме. Това явно е депото. Това го гледах на картата. Това изглежда много зловещо. Я гледайте. Още една крепостна кула, изоставена да се руши. Да, след 200 метра да завиеме наляво и оттам почва, мисля, че тежкото вече. Два километра нагоре. Предполагам 200 метра денивелация, може би, което май няма да е най-приятното нещо. Особено ако няма сянка. Мухите пак ме награбиха. Това си 8-10% наклон. О, ще е мъчение. О, майка. Да. Това ще е адското мъчение. Еба си. Лошото на асфалтовия път, когато е изяден, че ръбовете са много по-големи и дупките са много по-големи. Не е като спускане в планината по пътека. Там почти не очакваш подобни неща. Първия баир беше гаден, може би 8-10%. Въобще не съм загрял за катерене. От Витоша 100. Почти не сме карали, не сме катерили. А тогава мина месец и половина. Кажи ми, що за идиот трябва да си? Айде, пак спускаме и пак нагоре. Тия 350 метра до върха ще станат над 500. Мухите мисля, че са най-гадното нещо в момента. Влизат ми в устата, в носа, в ушите, под очилата в очите се опитат да ми влязат, което е супер гадно. Луди велосипедисти. Плажа над 5 км те катерат баирите в жегата. Сигурно това си мислят хората за нас. Тук капнал камерата. Лошо, внимание. Пази се от
отровни змии и кърлежи не пали огън в гората. Защитена местност Бакърлъка. Видим докъде ще мога да изкарам на колело. Местност Бакърлък. Панорамен изглед. Скалите. 150 метра. Да. Да. Това е целият Бургаски залив. Ето там е Созопол. Ето това е Черноморец. По средата е къмпинг градина, където съм отседнал и аз. Тук се вижда, там е Приморско отсреща. След него Несебър. Вижда се много яко. Само че и леко прашничко, тип като мъгла има. Вилката е. Кажете едно здрасти. Здрасти! След седмица-две сигурно ще те кача видеото. Добре. Да, че няма да мога веднага да го кача. Трябва да го обработя. Работиш? Да. Сега направих една обиколка при 40 км. 40 км? Да, качих се тук до върха отгоре. Да. Сега обратно. Айде, чао, чао. Чао! Така, веднага снимате ли? Имаш ли YouTube? Елате. Един лайк. Здраве, Мони. Айде, аз пристигам там, откъдето почнах. Надявам се, че моята разходка ви е харесала. Ако ви е харесала, палец нагоре. Ако нямате абонамент, може да се абонирате. Може скоро да почна да качвам по-сериозно. Не обещавам обаче. Чао, чао и до скоро! Eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time.